И здравейте, рабочите, аз съм Ротит и това е информация от мен и Ренгър Про. Колега, кажи нещо. Здравейте, хора, аз съм Ренгър Про и да ви кажа моите клипове на Need for Speed Most Wanted вече не цепат. Може да ги гледате, вече не цепат. Вече клиповете му върват с хубави 30 FPS за неговия компютър. Не е много, ама не е малко за неговия компютър. 30 FPS вече му дигат клиповете. Гласът му се чува супер. Гледайте му най-новия клип. Този преди моя клип на Сан Андреас 15 епизод. Гледайте го, вече не лагва. Гласа му не лагва нищо. Супер е всичко. Кара много яко BMW. Признавам го майна. Това BMW го обичам вече. Добре, хора, да знаете, че това е информацията за днеска, но не гледайте само моите клипове, не забравяйте. Да, не забравяйте и Стонджа. И Роботит и Стонджа. Защото все пак Стонджа, да. Ние сме трима в канала. Не забравяйте Стонджа, гледайте му клиповете на Стонджа, гледайте клиповете на Ренгър, гледайте клиповете на моя милост. Моя милост качва много хубави клипа на GTA San Andreas. И пак да съобща, да знаете, всеки четвърт, ако не съм... Всеки четвъртък, ако не съм възпрепятстван, ще снимам клип. Да имаш някакво препятствие за скачане, нали? Не точно това. Да имам някакви ангажименти. Робочета, това беше от мен, това беше от Ренгър Про. И ако Стонджа беше тук, ще да кажа, това беше от Стонджа. Ама Стонджа го няма. Той умря. Не, бам се. Окей, това беше от мен и си в следващия клип. И до скоро. Чао.